собрать ПГ. Искам днес или утре да ми напишете. Тук пише Q-E-N-A. Искам да направим такова. Искате ли ме изчакате само за една секунда? Моля, изчакате. Ето го, правилното. Искам да го направим и да ми задавате въпрос. Аз ще го отговарям. Мисля вече тук да е клипа, защото това е вече да ви споменам за това. Днес това да е Айде Бобо. И искам да ми напишете всичко. Бро. Вижте, аз като ходих на фитнес, вижте какво става. Малко съм. Аз съм на 13 и не съм с такова баш. И това вече е за тук, това е. Да. Спирам тук с видеото. Ям се ви харесало, една минута съм снимала, ама... Фото да се пре. Купувам камера и нов геймърски компютър. Ще ги купа, чакай, има време. И като ги купим, ще играем една... Некви игри, пулсар, не знам. Сега е чао. Искам... Q и A означава да дадете ми въпроси. Вижте сега. Готово да ви кажа. Защото искам отдолу, там долу въпроси. Там долу искам. И да, като ми направим, не знам какво ще правим. Ще ви показвам там. Ми задавате тези въпроси, аз ще ви отговарям, ще ви дам сърца на коментарите. И това вече, чао. Друг път са видим. До никога. Чао. Не, са видим. Чао.